че душата ми иска да се свърже с мен. Защото сега на 10-ти започва легендарното ми обучение Пътя на душата. И вече на стотици хора помогна точно това обучение да се свържат с тяхната душа, да променят корено начина по който гледат на света, да възстановят отношенията си, като разбират причината защо аз съм избрал тези родители, защо аз съм избрал това семейство, защо съм избрал този партньор, защо аз съм избрал да преживея така наречените житейски трудности и моята душа защо е искала да преживее тези травми. Защото духовната психология с това помага, че обяснява, тъй като самата душа е избрала конкретни родители, конкретни проявления, конкретни качества. И ние, ако не може да се свържеме с нашата душа, ако не разбираме смисъла, защо съм тук, какво трябва да направя, как да ги пренапиша тези правила на живота, по който живея. Обречен ли съм да живея в бедност, в липса? Това всичко го учиме на този курс, така че не го пропускайте. Здравей, прекрасна Мариана! Здравейте на всички! Много е важно, особено в този свят, в който непрекъснато има кризи, непрекъснато има някакви промени. Няма абсолютно нищо, което да е сигурно и гарантирано. Единственото сигурно и гарантирано нещо, това е връзката с вашата душа. Единственото нещо, което може да ви даде стабилност в този свят, това е връзката с вашата душа. Затова, ако се научите да контактувате, ако се научите правилно да общувате с себе си, защото вие сте вашата душа, вие не сте даже толкова вашето тяло, колкото вие сте една ваша душа. Даже може да си представите как вие ходите и вие ходите не всъщност вашата душа. Душа е нещо малко, което е някъде над вас или около вас. Вашата душа е една огромна душа, която съпровожда винаги вашето тяло. Това е много важно да го разберете. Просто пробвайте да се разходите, като се разхождате си, представите, че около вас има една огромна сфера божествена и това е вашата душа. Защото повечето хора мислят, че душата е нещо малко. Изобщо не е малко, това е нещо огромно. Това е повода вие да сте тук. Защото каква е разликата между един жив човек и един починал човек? Енергията, душата, нали така? Иначе тялото е същото, но просто живота, живеца го няма. Ето Нели Димитрова казва, уникален курс, препоръчвам го наистина, който има възможност, дори на разсрочено плащане, вземете си, от това ще ви промени живота. Ще ви даде нов поглед, защо съм тук, защо аз съм избрал да страдам. Защото вие сте го избрали. Защо аз съм избрал този партньор? Защото вие сте го избрали. Защо аз съм избрала тази болест? Защо аз съм избрал да живея в бедност? На всичко това отговори ще ви се даде в този курс. Вие знаете вече, че ние на няколко нива имаме така въздействие. Първото ниво, това е нашата в момента живота, който живееме. Т.е. сегашния ни живот. Но на нас ни влияе родителски слой, на нас ни влияе родови програми, родови слой и на нас ни влияят предишни реинкарнации. Много често вие сте си дали обещания, имате клетви от предишни животи още. Много често вие имате обещания и клетви от този живот. Или вие сте решили да страдам като майка ми, или да не страдам като майка ми, или вие сте решили да живеете и не може да си спомните защо се случва това. А в този курс ние пренаписваме договорите с другите души. В този курс ние приключваме нещата, които към момента имаме като обещания, обети, клетви. Ние се чистиме от чуждородна енергия. Това е нещо невероятно, защото всеки един от вас всъщност привлича и чуждородна енергия, която държи в себе си. И има много екологичен начин, чрез който вие може да се освободите от всичко това. Нямам търпение за пътя на душата, да. Много се радвам. На 10-ти започваме. Нов рестарт на живота, да. Просто се чуда как съм живяла до сега. Вижте хората какво казват за този курс. Така че ако искате наистина през духовността да погледнете с нови очи на всичко, което сам сте си сътворила в тази реалност и в предишните, може да заповядате на този курс. Той е невероятен. Има 37 лекции. 30 лекции са точно по темата. Там с много е хубав, много е дълбок курса, но имате и 7 лекции, които са за общуване с архангелите, който това му е интересно. Да, нов рестарт на живота. Сега, темата днес е знаци, чрез които самата душа иска да ви да комуникира с вас. Защото ние толкова сме влезли в материалното и в оцеляването, толкова от нас просто се чудят как да си платят сметките, как да си оправят отношенията, непрекъснато страдаме, избрали сме си някакви болести, избрали сме си някакви циклични такива преживявания, които всъщност ни взима матрицата, цялата сила чрез тях. И ние нямаме време да мислиме духовен ли съм, не съм ли духовен, как през духовността аз да изкарам пари, как да съчетая материално и духовно, как всъщност да
мъдростта на този човек, как не знам си какво. Ние нямаме време да мислиме, ние нямаме време да останем сами със себе си, замислете се. Много от вас сега са на почивка, ама дали е наистина почивка, или по цял ден пак се занимавате с мозъчната дъвка. Защото вие може и на Малдивите да сте на най-хубавото място на света, но вие ако не сте свободен ментално и духовно, вие всъщност изобщо не сте свободен. Напишете ми плюсче или минусче, ако сте съгласни или не сте съгласни с това, което ви казвам. Ето и Деси Иванова, прекрасницата, казва: прекрасен курс за дълбоко осъзнаване. Благодаря. Напишете ми в коментар дали осъзнавате, че ние сме загубили връзка с себе си. Защото душата, това е себе си. Тук имаше някакъв спор в една от моите публикации, че всъщност трябва всички да потиснем аза, да го сложим отзад в задния джоб. Ти нямаш нужда от его, не знам си какво. Искам да ви кажа, че Бога работи с вас точно чрез аза. Номера е тук ние да хармонизираме желанията на душата заедно с аза на личността. Защото душата, това е нещо чудесно, но само по душа не може да се живее. Тоест, вие трябва да бъдете хармонична личност. Вие трябва в този свят, който има ясни правила, всъщност вие трябва да живеете и като материално същество. И човек, който няма лични граници, който не може да определи себе си като личност, кой съм аз, какво може и какво не може, колкото и да иска да бъде духовен, нали ви обяснявам, тук трябва да има баланс във всичко. Много често аз давам различни упражнения и хората изпадат в крайности. Те смятат, че вътрешното ми дете, това е душата. А аза, това е нещо, което е опорочено, това е нещо меркантилно. Не е точно така. Ние трябва да сме балансирани личности. Здравейте на всички. Сега, как душата се опитва да комуникира с вас? Първо, когато на вас ви се появяват неочаквани идеи. Например, защо да не се запиша на курс по рисуване? Или защо да не се запиша на курса по душата? Или защо да не се запиша на курс, примерно, готварско изкуство? Защо да не напиша книга? Защо да не направя гривна, примерно? Защо да не отида в еди кой си манастир на разходка, примерно? Разбирате ли, когато идват такива неочаквани идеи, тези идеи изобщо не са неочаквани. Неочаквани са за вас, защото вие живеете в колелото като мишката, нали така? И бързаме, бягаме, обаче къде бягаш, къде отиваш, то изхода е. Нали, знаете, че в този свят единственото, от което не може да избягаме, това са данъците и смъртта. Така че къде толкова бягаме? Какво толкова търсиме? Къде толкова едно и също? Наистина сме матрицата от всякъде. И в един момент, когато идват такива неочаквани идеи, да се запиша на този курс, да чуя някакъв лектор, да взема някакъв абонамент, да правя нова дейност, която до сега не съм правил, защо не? Да пробвам нещо ново, да мина по нов път, да се запозная с нови хора, защо не? Вашата душа всъщност иска вие да натрупвате нови опитности. Това е много важно, което ви казвам. Така че, когато се появи неочаквана идея, вие тогава веднага трябва да я заземите. Аз много пъти съм говорила за това, да не ги отлагате идеите, защото енергията всъщност идва точно когато дойде тази идея. Колкото и откачена да ви се вижда, колкото и на другите пък съвсем може да им се вижда откачена, но всъщност това е портал към нова възможност. Душата ви по този начин комуникира с вас. Здравей, Стояна, много се радвам, че те хващам на лайв, ще го гледам после, защото влизам с жени в родологията. Да, благодаря. Родологията е невероятен курс. Питате ни, ще имаме втори поток на това обучение. То само до момента са някъде около 100 лекции. Вътре нещо невероятно е. Декември месец. Значи, първото е, когато ви се появява неочаквана идея, изобщо ни отхвърляйте. Вече съм ви казвала много пъти, че, например, ето Менделеев, когато той неговата таблица за химичните елементи му се е появила, тя се е спуснала на различни хора, които са били готови тогава тази идея да я материализират, т.е. да опишат. Обаче само той го е направил. По същия начин за кружката, за електричеството и за много други неща. И всъщност промяната, еволюцията се дължи точно на тези хора, които слушат душата. В информационното поле има абсолютно всичко, което е необходимо за човечеството, за да се движи напред. Ние в курса Душата работиме с информационното поле, защото там разговаряме с нашите наставници, с нашето вишо аз. Когато ти се научиш да взимаш решения чрез твоето вишо аз, когато ти се научиш да правиш действия чрез твоето вишо аз, не чрез това, което си бил в миналото, не това, което ти казват околните, а да се консултираш с най-важната ти част, божествения аспект и то твоя личен божествен аспект, тогава нещата ти се получават, защото хората те гледат от тяхната гледна точка. Всеки човек, във всеки един момент, той гледа единствено неговия си живот през неговата си призма. Затова е много важно вие да разбирате, че трябва ние да се научиме
Да, мама. Че трябва ние да се научиме и да действаме, да взимаме тези идеи. Следващото нещо е, че ако вие имате такива видения и дежаву, т.е. вие виждате себе си по някакъв начин или имате чувство, че нещо сте преживяли, това наистина е така. Вие наистина сте преживяли това нещо или вие наистина вече може да виждате визии за бъдещето. Просто вашата душа ви го дава чрез вашия висш аз. Искам да разберете, че абсолютно нищо не идва случайно. Вие си мислите, че има нещо случайно, но ние живееме в холограмен свят, който всъщност, как да ви кажа, привличаме синхроничности. Да, мамо, миличката. Разбирате ли? Третото нещо е, вашата душа комуникира с вас, когато се появява ушким случайно някакъв човек, който ви казва нещо, което е важно за вас. Ето аз се появявам и ви давам важна информация. Или вие слушате радиото и изведнъж чувате някой, който ви казва нещо. Или изведнъж се появява човек, който ви дава конкретна оферта. Например, мислите за някакво пътешествие или мислите за някакъв курс или за някаква възможност и бам, всичко се появява пред вас. Вие мислите, че това е случайно ли? Не, изобщо не е случайно. Вашата душа просто веднага започва за тази идея, която се е появила, да ви дава през хората, особено през децата. Попитайте децата какво мислят за конкретно нещо и вие ще чуете вашата душа как комуникира пространството чрез тях. Разбирате ли, хората изобщо случайно не ви отразяват. Вчера имахме в Телеграм групата такъв въпрос, някаква колежка много ме дразни. Ами тя те дразни, защото отразява в тебе нещо. Това също го учиме на курса за душата. И има конкретни техники, например, когато някой ви дразни, вие може да му дадете духовен подарък. Или може да разговаряте с неговия виш аз или с неговия ангел-хранител. Ние това го учиме на курса за душата. Това изключително много улеснява вашия живот, защото вие разбирате, че заедно с нас, паралелно, има такива подкрепящи същности, айде да го кажа, има ангели, има душата и на другия човек, с който вие може да разговаряте. Здравей, Стояна, какъв късмет да те хвана на живо. Щом те осенила идея, записвай и материализирай. Прекрасно е най-накрая да те хвана на живо. О, лайф на пари изобилие. Да, благославям ви всичките за пари изобилие. Така че, когато се появява човек, когато получавате информация, даже може да си направите експеримент. Попитайте нещо вашата душа. Попитайте вашата душа, скъпа моя душа, дай ми 3 различни знака, че това, което съм решила, е правилно. И вие ще видите как в продължение на 3 дена, например, вие ще видите различни знаци. Това го има в душата, го обясняваме. Много е интересно, защото тук е малко по-дълбоко. Смисъл, в интуицията ние работиме за квантовата психология, докато в душата тук работиме с регресия и с прогресия. Как да знаете дали дадено ваше решение ще бъде правилно. Това го учиме тук. Как да разговаряме с нашия виша, с нашите ангели, с ангелите на другите хора, с божествените наставници. Как да се видя с душата на друг човек и да разбера защо ми причинява такова нещо. Как да разбера защо, примерно, сега преживявам конкретна болест. Това е много важно. Ето и Диана, записах се и нямам търпение да започна обучението, защото след интуицията пред мене се отвори един нов портал. Моят живот е напълно различен, връщам се към себе си. Дианка, благодаря ти много. Аз мисля, че тези 2 обучения много се допълват. Те са част от холистичния терапевт. Това е акредитирана международна програма MBA с диплома от университет. Сега към нея записвам и монетизация за експерти. Тоест хора, които са завършили коучинг, треньори, например, регресия, дори таролози, дори психолози, каквото и да е, но тези хора не могат да си продават услугите. И сега, точно благодарение на тебе, защото го повдигна като въпрос, ще запишем такъв курс как да монетизираме, да стигаме повече до наши клиенти, да имаме постоянни клиенти. Винаги се включвам, когато някой от вас, например, има желание, защото ето моята душа, вашата душа, ние работиме за общото благо. Така че този курс скоро ще се появи, монетизация ще се казва. Как експертите всъщност да започнат да имат постоянни клиенти, как да се наложиме на пазара, как да повишиме нашите цени на услугите. Очаквайте го. Здравей, Стояна, имам пеперуда. Имаш пеперуда на шапката, да. Абсолютно, това е на пари, както всичките знаете. Точно в този момент се съмнявам дали една моя опитност идея е реална и се появява. Ма няма такова нещо като нереално. Искам пък това да го разберете. Че след като е дошла идея, значи вие сте готови за тази идея. Въпросът е, че ние имаме много самосаботажи. Той е мъж, така защо реагира? Аз му дадох 3 години от живота си. Това не е ли прекалено дръзко за мене да отида еди къде си или да се обявя като еди кой си? Каква съм аз, че не знам си какво? Що ме е дошла идея? Тази идея значи е избрала вас. Изобщо не го подлагайте на съмнение. Изобщо не го подлагайте на съмнение, щом идеята е добра и е дошла и вие има във вас ентусиазъм, т.е. вашата душа, тя не знае по какъв друг начин да кореспондира. Ето, пратила ме е мене. Вие имате усещане, имате идея, имате ентусиазъм. Какво може да означава това? Това означава, че вие просто трябва да направите крачката.
Точно бях на оферта за курса Пътя на душата и се включваш този лайф. Уникална синхроничност. Вземете си го, гарантирам, че това е най-добре похарчената сума в вашия живот. Както на всичките мои курсове, вие това го знаете много добре. Здравей, Стояна, благодаря на всички. Искаш монетизация? Добре. В момента го правя курса, може би до един месец ще го пусна, но ще е нещо, което е много достъпно като цена. Нещо, което не се предлага в България. Нещо с съпровождение от ментор. И аз лично ще разказвам стъпка по стъпка как съм постигнала този успех. Защото аз не съм използвала маркетингови агенти. Аз не съм плащала хиляди левове за маркетингови агенции, но си има конкретни стъпки. Даже не ви е необходимо и сайт на първо време, разбирате ли? И в един момент вие може да материализирате хем през духовното, но е много прагматичен курс. Аз ще ви дам лично моите неща. Пак казвам, че този курс монетизация за експерти и за услуги, той ще бъде на много достъпна цена, но ще съдържа базова информация, която веднага ще ви изведе на ниво да имате много клиенти, да имате постоянен поток клиенти и да имате вътрешна увереност за експертизата си. Аз съм в курса Интуицията и в понеделник се записвам в ВИПа. Този курс ми промени живота. Ето вижте сега, Дарена се е записала само за 2 седмици в Интуицията. Вижте за какво става въпрос. Моите курсове са най-евтините в България. За сметка на това пак давам такава информация, че няма как вие да не минете на ново ниво. Така, вече виждам много промени и продължавам да надграждам с курсовете. Благодаря ти, Дарена. Стояна, този лайф ми е по-зареждащ от всякъде. Много се радвам, както винаги. Топ, няма курс, от който да не вземеш нещо лично за теб. Деси, ти автоматично влизаш в монетизация, защото то ще бъде и за личен бранд, който ето има Ана Мари отгоре, който се е записал в холистичния терапевт. Този курс ще ви бъде част от обучението за сертифицираната MBA програма. Добре, продължаваме. Значи казахме, че когато се появяват хора, които ви дават ценна информация, вие не знаете откъде, а изведнъж се появи този човек и ми каза точно това, което трябваше да чуя. Много пъти за мен така казват, защото аз се появявам някъде, изведнъж някаква жена и аз си казвам: а вие пробвали ли сте да направите така и така? И тя е учудена. И след години дори ми казват: Стояна, аз те помня тебе. Ти ми каза, че с този човек няма да се получи, но след това всичко ще бъде наред. Или ти ми каза да пробвам да я напиша тази книга и в момента се развивам като експерт. Тоест, полето говори чрез хората. Попитайте малко дете, ви казах, за нещо и ще чуете отговора на Вселената директно. Така, освен това е много важно да наблюдавате и знаците около вас. Пак ви казвам, всичко говори. Няма нищо, което е безмислено. Може да видите билборд, може да чуете песен, може да чуете някакво включване, може изведнъж някакъв човек от някъде ни вклини в ръкав да ви каже: ще ти се получи, ще видиш. Всичко ще бъде наред, моите момиче. И в такива моменти не искам да се съмнявате, че този отговор, този разговор, той идва от вашата душа. Здравей, красива Стояна, слушам те, гледам всички твои лайфове в закласите, благотворя, даваш ми енергия. И те благославям, учиш се много, благодаря. И аз ви благодаря, аз ви обичам, аз ви благославям и ви благодаря, че сме заедно. И последното, следващото нещо, това са ярки сънища. Кой от вас има ярки сънища? Аз, например, имах сънища още като дете, че говоря на сцена и помагам на хората, излъчвам енергия и хората взимат тази енергия и се чувстват прекрасно и променят живота си. И в момента това ми се случва. Така че, когато вие имате ярки сънища, доверявайте се. Чрез сънищата също вашата душа говори с вас. Когато вие сте в колелото, на хамстера на колелото, бързате, тичате, матрицата ви потиска, страхувате се, гледате телевизия, слушате негативни ваши познати, много е важно да имате поне 1 час на ден да говорите със себе си. Може дори да използвате този метод на бялата тетрадка. Да вземете една бяла тетрадка и да започнете да пишете неща, които нямат нищо общо според вас. Този метод се нарича бели страници. И след време ще видите, че когато вие се доверявате, пускате този поток на интуитивно писане, всъщност вашата душа е по този начин се свързва. Вашата душа се свързва с сънищата. Вашата душа се свързва по различен начин. Стига вие наистина да искате да я чуете. Защото всичките ни проблеми всъщност идват от това, че ние не сме свързани с душата. Че ние сме свързани с матрицата, ние сме длъжни, отговорни и изпитваме срам, страх, вина, там всичко, гняв към другите, но ние не слушаме себе си. А хората, които се свързват с себе си, всъщност те започват да виждат нещата от божествена гледна точка, което е смисъла. Ах, радост голяма, хванахте на лайф, много се радвам. Така че записвайте си и вашите сънища, те също много неща ще ви дадат. И последното, което съм написала, е, че вие буквално сте привлечени от нещо. Ако вие буквално сте привлечени от, примерно, ето оферта за курс, или вие буквално сте привлечени от конкретна книга, или от конкретен човек, че вие нещо може да вземете от него, или буквално сте привлечени, примерно, откъде да знам, дори Рокля буквално ви привлича, или както Диана, прекрасницата, Барселона или Испания, държава, която буквално ви привлича. Отново искам да ви кажа, че душата говори
тук, чрез конкретните предмети, чрез усещанията във вас. Разбирате ли, хората, които много обичат да пътуват, това са стари души, които са живели на различни места по тая планета и затова изпитват непрекъснато необходимост да се върнат там, където са принадлежали. Ако вие изпитвате силна необходимост, примерно да си купите красива рокля, купете си я, защото вашата душа иска да изрази себе си чрез вас като аватар. Така че не потискайте себе си, напротив, бъдете блестящи, изразявайте се, бъдете красиви, слушайте себе си. Повече слушайте себе си, отколкото другите. И се доверявайте, пак казвам, защото душата никога не прави грешки. Душата, всъщност, тя е част от Бога. Тя е част от вашето висше аз. И когато се научите да за всяко нещо да се консултирате, не с хора, които нямат никакво значение, вашите комшики, леля ми, чичо ми, стринка ми, тук кой какво е казал, социални мрежи, а когато се научите да се консултирате с висшия си аз, който е божествената същност ваша и която всъщност винаги ще ви посъветва от позиция на изобилие във ваше висше благо, вие в един момент ще започнете да живеете живота точно както вие го искате. Те така си казах в Испания, вече 10 години съм тук, ето прекрасната Александра. Ами да, ти си послушала душата. Аз знам, че човек, когато го тегли на някъде, това означава, че душата има някакво преживяване там. Нали, разбирате, че ние не сме тук за 60 години или 70. Ние сме душа, която е избрала в момента аватар. Нашето тяло в момента е идеалното тяло. Нашата външност е идеалната външност. Нищо, че може би се смятате за ниски, високи, дебели, слаби, не знам си какво искате, нещо различно, но вашата душа никога не прави грешки. След като вие сте дошли с този аватар, значи този аватар на вашата душа е на 1000% най-пълноценен да изпълни своята мисия. Много от вас не знаят каква е моята мисия. А вашата мисия всъщност е вашите силни качества. Вие да ги развиете максимално, защото много хора си губят времето да си развиват слабите качества, което е най-голямата загуба на време и усилие. Вашата душа не прави грешки. Вашата душа е дошла тук с една купчина силни качества. Дошла е с една външност, която е идеалната външност. Дошла е с един характер, който вие може да не го смятате за най-добрия характер, но щом имате характер, значи така трябва да бъде и вие просто трябва да работите върху него. Представете си, че, например, вие отивате на ски. Какво ще сложите за ските? Ще сложите ски екип, ски шапка, ски панталони, ще сложите неща, които са подходящи за ски. Когато тръгнете на море, какво слагате? Бански, шапка слънчева. Взимате си слънче защитни там кремове, защото вие отивате на море. По същия начин, вашата душа, когато идва тук в тази реинкарнация, тя слага най-подходящата екипировка. Тоест най-важните качества, най-правилната външност, най-правилните черти, всичко, което е правилно за вас. Така че вие сте идеален елемент в тази система. Египет и Индия на там ме тегли. Точно така, отивайте. Благодаря ти отново. Пак ме мотивира да реализирам смелите си мечти. Хората, които ме следват, дори и да не е наплатени курсове, много от тях, ние имаме най-много обратни връзки, хиляди обратни връзки с снимки и доказателства и видеа, защото хората, аз ги стимулирам да следват мечтите си. Вашата душа не прави грешка. Господ не прави грешка. Щом вие сте тук и сега имате тази мечта, значи имате всичко необходимо да сбъднете мечтата си. Само слушайте душата. Така. Какви сини очи, само в тях гледам. Благодаря, бъдете благословени. Постоянно виждам седмици и съм привлечен от определена жена. Седмицата, това е живота. Обаче сега, когато вие сте привлечен към определена жена, тук трябва да сме много внимателни, когато сме привлечени към хора. Защото много често ние сме привлечени към хора от детско-родителски отношения. Тоест, ние сме привлечени към хора, защото не сме решили детско-родителски отношения и трябва да се види дали това е наистина така или просто е някаква травма, която аз в момента с този човек се опитвам да реша. Освен това, когато вие имате силно привличане към конкретен човек, вие нямате силно привличане към него. Нещо като качество в този човек ви привлича. Когато вие сте привлечени от конкретен човек, първо се запитайте какъв е този човек, какво има той като качество, което аз нямам. По какъв начин живее той нещо, което аз нямам. Какво е различното между мене и него? Защото обикновено нас ни привличат хора, които са силно различни. Обикновено вие не разбирате, че не сте си задоволили някаква базова потребност. Може би имате базова потребност от свобода, или искате ярък живот, или искате да бъдете, как да ви кажа, привлечени
от себе си, да изразявате себе си. Може би вие искате нещо, а го приписвате на този човек, защото в него сте го видели като качество. Замислете се от тая гледна точка. Също така, когато ви привлича много конкретен човек, затова влезте в душата, ние работиме с разплитане на кармични възли. Ние работиме с това, понеже в предишни реинкарнации понякога, ако вие сте били насилник на този човек, е много вероятно като души тук да идвате с обратните, вие да бъдете примерно жертвата, а този човек да прави насилие спрямо вас. Това може да идва от предишна реинкарнация. На 1000% пак казвам, че с родителите ние имаме такива кармични възли и за това много дълбоко работиме в душата, така че се записвайте. Когато ме тегли към Египет, защо съм се родила в България? Защото надежда ти искаш да развиеш нова опитност, обаче в Египет се е случило нещо, което тегли твоята душа там. Не винаги се раждаме навсякъде в едно и също. Вие може да се родите в едно и също семейство, но не на едно и също място. Плюс това, вие сте имали няколко прераждания. Да не би да очаквате винаги да се родите точно в тая къща, в която сте. Така. Пишете коментари, ако ви е интересна темата. Примерно деца-близнаци, защо се ражда толкова често? Ето, моите двете са се родили, те нямат нищо общо. Рози е много духовна, тя е изцяло в духовния свят, а Стоян, той е много материално настроен, стъпва много така ясно и точно. И те двамата, когато идват близнаци, те или са в предишна реинкарнация нещо прекалено много силно били свързани заедно, или не са могли да се понасят, даже може би имало смъртен случай. И тук идват, за да го отработят това всичкото. Благодаря ти отново. Да. Ами ако съм се родила там, няма да искаш да отидеш, Надежда. Точно. Да. Колко умно. Така. Задавайте въпроси, ако ви е интересна темата. Благодаря от време на време. Забравям, че съм идеална. Ми, включвайте си този лайф отново и отново. Аз почти всеки лайф ви го припомням. Колко вярно. Аз бях в чужбина на престижна работа и всичко останало. Върнах се за сина ми. Когато навлизаше в пубертета, им остана сложно. Така, детето завърши университет, пое своя път и на мен ми даде да се върна там, където 10 години имах. Да, душата там имала нещо, което трябва да преживее или да си спомни. Много често аз като пътувам, понеже аз съм посетила 53 или там колко държави, 55 ли вече станаха. Когато аз съм много стара душа и когато посещавам конкретна държава, винаги имам различно дежаво, винаги имам различни чувства, винаги имам като спомени, много различни сънища, което означава, че аз там съм имала някакво преживяване. Аз затова толкова много обичам да пътувам. Ами ако се... Да, благодаря. Добре. А така, толкова си магнетична. Благодаря на всички. Надявам се да ги осъзнаете тези знаци, които ви казах. Ако ви е интересен лайфа, го препратете. Каня ви всички да се запишете в това невероятно обучение, с което много се гордея. Пътя на душата, в което аз ви давам основите на регресията, връзка с ангели, с висшо аз, с прекратяване на кармични възли, с разплитане. Ако се чудите защо с конкретен човек винаги така се получава, защо стари сценарии един след друг непрекъснато ги изживявам, там ще намерите отговорите и там ще пренапишете вашите сценарии. Каква е разликата при привличане към човек, дали е кармична сродна душа или е кармичен възел? Какво значи кармична сродна душа? Сродната душа, вие имате изключително силно привличане, а с човека, с който имате кармичен възел, вие не може да се разделите. Постоянно има някаква драма, постоянно той дори да ви физически да ви насилва, вие нямате сила някакси да тръгнете, защото има нещо неуточнено и неразбрано. И точно в това обучение ние се свързваме душа с душа и разговаряме с този човек. И има конкретни техники, тунел на времето, през който преминаваме и приключваме, като виждаме в предишния живот какво се е случило. Защото понякога душата изведнъж умира в предишен живот и не е успяла да научи нещо или е била много изненадана или не е успяла да свърши нещо. Разбирате ли? И когато така е приключил живота, тази душа продължава да не може да си завърши онази кармична примерно задача. И много често тук я намира тази душа от предишния живот и се почват някакви драматизации. Хем сме привлечени, хем не може заедно. Не може да се разделиме, постоянна болка, така че това, който иска в това обучение, може да го преработи. Така, благодаря Стояна, лайф от годините следи, имам книгите ти, толкова много ми помогна, имам деца-близнаци, а какво ще кажеш за пламъците-близнаци? За пламъците-близнаци ще ви направи отделен лайф, защото там е много дълбока информацията. Пламъците-близнаци, много неща мога да кажа. Те са всъщност една душа, която се среща, защото вижте аз, той идва в 12 разделения.
Когато сценариите в личните отношения се повтарят в негативен план, кое е обучение? Ваня, запиши се на душата сега или на констелациите. Там също го давам. Констелациите започват на 20 септември. Най-продаваното в България обучение по констелации. Вътре също има регреси, прогреси. Той е по-различен метод от на Бърт Хелингер. Има основите на неговия метод, законите и начина за работа, но аз имам вътре много мои преработки. Линията на времето, те не описам, сложила. Телесна терапия, на къде ме влече тялото, за да разбера конкретни неща. Прогреси, както казах, регреси, приключване на кармични връзки. Много по-различно от стандартните констелации. И те са само 20 няколко лекции с 40 часа практика за 880 лева, дори и на разсрочено плащане. И в един момент... толкова много хора се записах вече, 1500-600. Най-продаваното обучение в България, защото то не е само констелации. Аз не ви уча само на констелации, уча ви на нова гледна точка по съвсем различен начин. Да. Така че, скъпи приятели, който се интересува, сега ще ви пусна нашите нови курсове. Душата започва, после започва основи на констелациите. Не ги пропускайте и двата курса. Включете се в нашата VIP група, който е вътре, винаги има 10% намаление от всеки един курс. Така че, ако сте решили да се обучавате сериозно при нас, най-изгодно ви е в VIP групата. Също така, MBA, холистичен терапевт. Запишете се, защото вътре влиза и интуицията, и душата. Много обучение, получавате диплома от Европейския университет в Прага. Ето сега имаме октомври месец. Първите 60 човека ще се дипломират от MBA, ментор личностно и бизнес израстване. Защото ние единствено в България предлагаме диплома за коучинг и менторство и констелации, която е международно призната от университет. С 720 часа вътре е професионална подготовка и може да работите в цял свят с нашите дипломи. Единствено. Благодаря ви на всички. Бъдете благословени. Споделете лайфа. Смятам, че е много ценен. Нека повече да чуваме душата, да се свързваме с душата, да живеем в любов. Защото само чрез любовта и чрез сърцето, когато слушаме сърцето, само тогава може да се наслаждаваме напълно. А смисъл на живота не са страданията. Благодаря ви, обичам ви, благославям ви и запомнете, че дори никой да не вярва във вас, аз, Стояна, вярвам във всеки един от вас. Прекрасен ден!